Сега, ако обичате да пиете кафе, поставя ви малко от сутринта. Ето. И ето на какво да го направите. Сега ще ви покажа една техника с кафе и морска сол за застаряване на хартията. Вземате кафето от бурканче и четка. Ако нямате акварелен картон, може с обикновен лист да го войдите. Може и с обикновен картон. Ето тук малката ми помощничка ви показва как за готово може да махнете морската сол. Еви, това трябва да го покажем после. Аз ще сложа в този случай по-малко морска сол, защото тя е доста голяма. Ето. Аз вземам и такава. Това е интересното, че на места морската сол побива. Изчаквате я да изсъхне и изтръсквате морската сол, когато видите, че вече има петна. Бейби, не пипай солта, сега може да покажеш там, като е готово, как може... без солта, нали съм ти го направил с сол. Вече е готово и ще изтръскаме морската сол. Аз бях сложил морска сол, бейби. Да, точно така. Като тебе изтръскваме. На места листа ви остава морска сол, но май остават повече петна. Аз май го направих малко по-рано, изтръскването на морската сол, но пак стана интересно. Това е всичко от мен за техниката с кафе и морска сол. Довиждане до другия път, аз съм Марти.